Здравейте, аз съм Шало Хекс и както виждате днес играме GTA 5 онлайн, ще играем дерби. Така, нарочно по трима, защото, както виждате, няма много хора. Някой пита, ще има ли стрим. Отново ви напомням, че стрим ще има в сряда. Всеки, който знае кой, какъв ден е тогава, ще дойде и ще гледа с удоволствие. Пък другите ще изпустят купона. Така, да започваме. Много хора ме питаха защо говорят така, какво ти е, с кой се бил, еди, какво си. Абе, пичаве, вие не ми гледате клиповете, нали обясних какво ме, няма да обяснявам по 1000 пъти. Сега наръчва няма да кажа за тези, които не знаят, защото аз съм казал. А сега, да започваме. Леле, аре, аз отидох, аре, аз отидох. Ах, мерси, монстърче, спаси ми живот. Леле, те с курица, такива траванчици, такива траванчици. Не, ей, брат, не! Оле, боже, той... Не да ме вкара през луката, той ме изкара оттам! Леле! Док я започваме стори рунд, спечелихме първи, благодаря на господин Монстър Чу, който успя така... да спечели. Освен така да кажа, до кога гордо ще говоря така криво. Може би в събота, защото тогава ми свалят чевовете и... да, мисля, че тогава ще се опара. Не, ще мога да си говоря спокойно. Еле, пичове, не са с толкова зло, бе. Ей, шефе! Къде ме пратите, брат? Не така казах. Ба, си злобата малка. Бум, опа. Леко така обърках човека. Ох, че лукса. О, боли! Мале, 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 как изпърча. Я. Сега трябва да смазим тоя пич. Ох, аз обаче така карам зад него. Той другите кара зад него. Ей, брат, така нещо няма да се разберем. Добре. Трима на един сме. Нека обърнем посоката на движение. Нека обърнем посоката на движение. Абе, му. Добре. Не, брат, не, брат, не мен. Опа. Така ще минам по третия път и... ей, какъв късне изкара. Ей, давай! Давай! Браво, монстър е. Давай след него. Ха-ха. А, чай, това е ми монстър. What the fuck? Добре. Let's go party. What? Аз слязох пред... о-о-о-о. What the fuck? Е, това беше някакво странно. Така, втора поредна победа. Видяхте малко и насилие над кули. Няма лошо. Чуихме всички прозорци. Да, поживо, поздраво. Да видим сега. Абе, други двор, човек, по-малко ли са ли? А, не. Е, къде отидоха те с другите, бе? What the fuck, те са паднали твърде бързо. Така... I'm coming! Добре. Направо сега качваме горе да ги бутаме, защото долу са ни много слабички. Както се прещахме, се прецакаме. Ето спич, какво тръгна там да търси, бе? Ние всичките минахме, той... Така, един вече аут от играта. Монстъра май го изна. Опа, това брат да помогна речко. Добре. Огве, не ме, бе! Не, бе! Идей! Трябва да завърта задницата и направо ще отлети. Така. Ей, така, ей, ей, монстър, че внимавай, браво. А, така, минаваме напряко. Напрякото не е много хубаво, защото гледайте какво става, защото... набера повече и се завъртам. Добре, оня пич обаче. Ей, добре, нещо не се получи като хората. Браво, Шадоле! Ама, заминайте, леле, монстъре. Еко се цигунахме. Просто набих спиратката и това пич се замина. Така, започваме. Четвърти, може би последен рунд, зависи, ако спечелим. Спечелим целия матч. Да видим. Съжалявам сега, пичове, ако клиповете са малко кратички, ама... не мога да ги правя малко по-дълги. Поне за момента. Да, да видим сега. И тук има един бич, който седя в кът, така ли? А, не, чакай, чакай. Няма да те бутам, няма да те бутам. Ти още си взимаш кола. Няма да те бутам. Трябва да бъдем фейер плеери, ама монстъра не му дреми. Той отива да бута. Така. Аз трябва да говоря малко по-високо, защото... ой, ой, не. Е, не мен.
că някой от нашите са му хвъркнали частите, гледам. Ай, топици замина. И, аре де, аре де. Щап чупна. Не, не, ни. Гази го, е. А така. Разчакнете го. Дай газ върху. Топит замина. Ей, монстра се да се бие ли, бе? Сега ще ви отнеса и двамата. Не, монстра замина. Добре, ресни пиз монстра. То спич обаче няма да ме се получи. Да, обаче на мен колата нещо не иска да тръгне. И затова аз реших да сляза. Не! Бързо, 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 бързо. Помощ! Закачима. Асистент. Добре, взима, а така. Ей, брат, ти ме сгази, бе. Не да ме казиш, ти ме сгази. Кам. Започваме. С втората игра. Както виждате, един отбор е човек повече. И монстъра там. И да. Това значи до някъде загуба, защото хем чистено превъзходство, хем монстъра. Еми. Сета ще се постарая. Да видим сега какво ще направим обаче. Аз сега съм го на 3 рунда. Ей брат, не шибай колата да, не шибай колата да. Какво ти е направила, чай са, няма да скачам веднага. Окей, пичове, да скачаме и ние. Така, един там седи, АФК. Е, не ни дреме, че седи АФК. Оу, оу. Йес, лошо е! Йее! Няма как да ме избута! Фак ю, монстър е, фак ю! Няма лошо, човек, повече са. Да видим обаче. Това не пречи да избутам един-двама човек и да победим. Да. Значи. Като ви почна, ще летите един по един. Брат, не мен, не мен. Не! Ех, тия гадини. Тия гадини. Ааа, монстър е, какво стана, бе, брат? Какво стана, бе? Да не падна случайно. Еми, би трябвало този рун да го спечелим. И това беше зловен сблъсък. Той пи стива нататък, така ли? О-оу, о-оу. Айде, още един отиде! А така, пичове. Па дайте, леле брат, как ме подкоси! Ай, ай, добре. Ии, да фак. Ще карам на обратно, охамай, той ще кара на обратно. Да му се не види. Сблъскаха се. Ох, аз това тук малко рискови маневри. Ама то за добро. Алекс! Аре брат, нека ти помогна. Аз как да те бутна. А! Това се хвърли, добре, останах едно в едно. Как се глична? Брат, достатъчно дълго време игра GTA и знам как се опиташ да ме прецакаш, ама... Който май няма да мине. Ей как отскочи, бре, ей как отскачаш! Ари бе! Само да ти закъса колата! Само да ти закъса колата, така ще шибам! Добре, ще те поизмъчим. А, замина си! Замина си!
Добре, той само ще ме спаси сега, нали? Нали ти си добър? А, така, не си. Тъпо си казах, че си замина. Добре, работа. Така няма да стане работата, нали знаеш? Аре! Падни! Ах, не те оцелих. Тук те оцепих добре, ама... Рад обърна по някакъв... А! Добре. Нещо не стана. Да, имаме време. Ще бъде дълго и мъчително блъскане. Ай, брат, ти какво направи? Няма да те питам аз тебе. Най-ново да се обърнеш и да полетиш надолу после. Господи, рачки реши ми биеш, а? Къде най-ново те заклеща сарата да слезне и да те пребия? Ето както се бях мушнал отдолу, направо ти заминаваше. Добре, той предпочита да седи на едно място, така ли? Окей, окей. Това ще изиграе лоша шега, приятелче. Сито ню! А? Е, не става и не става! Опитах се да се мушна отдолу. Брат, какво се опитваш да направиш, само не мога да разбера. Така, сега ще мина от тази страна пък. Ще спукаме гуми! Дей! Не знам за те, обаче аз се връщам тук. Какво колата ли си сменяш? Ами аз ще си карам статъра тайчица. Ой! Какво си мислиш, че като е с нова кола ще успее? По-лесно ли? За малко беше отлетял. Даме си ми трябва старата трабанчица и просто да играем. Айде! Не мога да те повдигна някакво, а? Ей, а така, ти са си назад, на? Айде, брат. Ех, тука ти помогнах. Не те изцентрих централно, иначе беше заминал. Ако го даря централно, няма шанс да се завърти, лач аз не го удирам централно. Но успях да преценя докато карах назад и затова. Голяма блъска. Пичове, това ще стане 10 минути само един рут. Ох, заболяваме главата! Не!
Леле, леле, капакът ти падна, брат. Вземи си капака, бе! Лека по лека започна да изпадаш като гледам, а? Мен колата ми стана на гъс! Но аз не се предавам и ме сърби! Ох! Дълъг и мъчителен рунд. Да видим кой ще спечели обаче. Кабум! What the fuck? What the fuck? Тука как може... Какво стана? Нещо не мога да разбера. О, са заклещи ме, така ли? Е, на ти, брати, на теб... На! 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 Размяна на среди, проси. Опа! Бърка копчето, все там. Нека сменим колата. Бай, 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 бай. Палин! Аз ще отстъпя. А сега? Като не можеш да обърнеш, къде ще ходиш? Гадино, къде ще ходиш? Не! Измъква се! 16 секунди, не! Не знам кой ще спечели, нямам идея. Един от двамата обаче ще спечели. Надявам се да съм аз. Не заради рунда, просто искам кинките. Еми, 3, 2, 1. Да видим. Оооо, yeah, bitch! Така, предния рунд го спечелихме, макар и малко мазничко. Така че... Може би се то направо приключвам клипа, понеже ми издигна с нещата работа. Но, преди това да се унищожим... Е, нашия веднага падна. Е, да, иде бе. За малко! За малко! Ох, е рад. Оле, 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 четирима, о-о. I'm alone! I'm alone! А чакайте, не съм също alone, а alone съм. Добре. Четири върса с един, клъчор кика. А, гадино! Голяма веселба! Копонче тук, копонче там! Направо ще ви изям! Изроди! Е, няма да се получи, брат. Кой си ти, кой си ти, монстър? Ей, защо си толкова нагъл, бе, монстър, е? Уби го! Значи... И то се пича нагъл, бе. Така като гледам и той започва да изнаглява. Значи единствено ще мина тук, за да го блъсна. И после бай бай! О, дали ще успя да ги клъчна? Как мислите? Не знам. Дали това ще стане най-великата победа? Защото някой е решил да се издигави. Сега ще разберем. Ек то пич, много време е падал, бе. А, не се получи. Ей, това беше ръко съм, нищо. Живи, здрави. Другия път. Оу, оу! Добре, останах без още една врата. Лека по лека си замина частите. О,
Няма лошо, няма лошо. Али ударете се взаимно, бе. Али ударете се взаимно, бе. Ста, работата, ста! И брат, искаш да те обърна, обаче нещо да ми се получи. Ей, обърни се! Значи чак на нервият. Е, брат, няма да ме блъснеш толкова слесно, бе. Не си мисли, че като сте двама на един ще ме биете. Дай, мога да ме биете, ама. Ох, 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 ох. Все пак, друго си е когато имаш още един съотборник, ама... Тя като гледам, нещо не се разбират като хората. Ех, тука помогнах за пореден път. Ай, то спич за малко си беше заминал. Ако не завиваш, няма шанс да се изкачиш. Четири срещу един, станахме четири срещу един срещу един. Аз бе четири. Добре, брат, дай да слезем надолу. А, среден пръст, ето ти на теб. Оу. Търсим победата вече още 5 минути. И едно да приключва. Но ако той остане, той ще спечели, така че трябва да слезем да го убия, ако не. Това ще бъде най-удачният вариант. Ей, брат, ти се питаш мен да прецакаш, бе. Мен ли се питаш да прецакаш, бе? Няма да се получи. Абе, защо така ми бъгвате всичките? Ме не ми се върти около колата, бе. И кифтенце. Ей, за мъничко. Ще настигна и ще изшивам толкова жестоко, че не знам. Просто не знам какво ще ти стане. И за мъничко. Остана да не ти. Аре брат, го отнима. Виж, леста победа, виж. Но не ми свири, бе, аз да не съм ти булка. На! На! За закуска. Така. Пичо, е време да включим режим измама. Кошкайта. Така. Режим АФК. Да видим какво ще стане. Зай си ме преби. Кой дори не мога да бутне? Върза се, лаче нещо. Защо? Че се върза иначе? Тръгна да слиза, обаче... Come and fight me, bro. Come and fight me. Клъч! 4 срещу 1! Оу, yeah, motherfuckers! Успях да разпечеля, макар и доста трудно, с 2 кила. 4 срещу 1. Това беше най-добрата победа. Та пичове, до тук ще приключвам матча с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за мой канал, за да ме следите всеки ден. Бори, чакаме, не ще си ме следващия клип. Бай-бай!